идеята на тази вечерното представление? Под наслов Ръка за ръка през епохите, защото цяла учебна година посещаваме музея. И решихме да съчетаем наученото от музея с приятелството, с добротата, с това, че сме заедно двете групи. И така. Едно от последните ни посещения, просто спонтанно решихме и ето вече е факт.